Здравейте хора, днес ще пробваме лава бера пуканките. Имаме 3 пакета и 2 отворени лава бера. Ти ще кажеш ли нещо? Не. Първо почваме с манго и портокал. Аз не мога да отворя. Аз не мога да отворя! Това може да стане малко 3 часа, но ще ги отворя. Отвори се! Ще ги отворя. Говори нещо на камерата. Говори бе нещо. Говори нещо. Ето го отвори ги 3 часа по-късно и сега дай се вземем една. Чакай. Сега чакай. Пробваме ги на 3, 2, 1. Не е лошо. Влага. Но първо няма как слава бера. Сега ще пробваме лава бера пуканка с лава бера. Резиме. Така е доста по-вкусно. Сега, айде да отворим тея. Абе, отваряй си лава бера, ще пипна 2 секунди. Ето го, Cactus Bandita. Cactus Banditos. Ние сме бандити! Ето го с кокоса. Вижте как изглежда с кокоса. И сега да пробваме. Айде! 3, 2, 1. Това е по-хубаво. Ето, сега ще пробваме финалния вкус горски плод. Да мога да се хубави. Това е хубаво. О, има различни цветове. Може ли? Това с какво ли? Сигурно. Ягода. Хора, топсън. Най-много ми харесва това. На теб какво най-много ти харесва? И трите. Кое е най-много? Бързо ще свършиш това. Тос. Добре, и довиждане, това беше нашето видео от днес.